Днес имаме възможността да стартираме нашата рубрика профили и портрети в сферата на практическата психология в образованието с Юлия Попова, която лично за мен е един от доайените на българската училищна и практическа психология. Здравей, Юлия! Здравей, Панайот! Си познаем в колко? Близо четвърт век. Толкова, да. За някак... Това е много време. Напоследък чета в интернет, че училищната психология започна да съществува от 2005 година. Аз все пак преди четвърт век знам, че съществуваше. Предполагам, че и ти имаш това мнение. Точно така. Ами, ти как стартира? Ти дори преди мене започна 2-3 години и повече. Да, точно. Аз започнах с първите училищни психолози, когато се реши в Министерство на образованието да се създаде такъв тип специалист по препоръка и така и настояване на Софийския университет, там психолозите от Софийския университет, и бяха създадени 5-6 човека така, специалисти завършили психология, ни подготвиха в кратък курс тогавашните преподаватели и започнахме в различни училища в София предимно. Това е било 1982 година. Да, някъде 82-а и трета. Почти преди 30 години. Да, беше осъзната тогава необходимостта да има такъв специалист в училище. И започнахме от начало. По-скоро в началото беше трудно, защото и ние не знаехме какви са нуждите на училището и в училището много не разбираха какво да очакват от нас. И се започна с несвойствени задачи, но всеки от нас имаше по един супервизор от Софийския университет. Моя беше доцент Сингиджан и се срещахме редовно. Аз и така тя ме съветваше, разказвах и какво прави. И това много помогна да се внедри професионално, доколкото беше възможно на този етап, училищната психология. И поне не правихме всякакви, не извършахме всякакви дейности. Да, може би, защото доцент Сингиджан, тя беше френски възпитаник, и всъщност много добър специалист, може би единствено тогава, по юношеска психология, оценка на образ имаше, тогава тест тя беше направила, и може би до сега единствения за образ в юношеска възраст. Майче е така. И много свестен, отворен човек. Да, тя много ме подкрепеше и другите също, които съветваха колегите от университета, преподаватели. Просто въведохме някакъв стандарт, поне всички имахме кабинети, въведохме норма да се консултират хора по заявки, правихме изследвания, тестове пускахме. И така се създаде в училище, в които ние работихме, представа какво може да върши един такъв специалист. Това в най-ранния етап. Да, и втора, и трета, четвърта. Да. Ние с тези запознахме някъде в средата на 80-те години, може би да е било 85-6-та, един семинар в Пловдив. Да, точно така. В Пловдив се провеждаха, не знам как се наричаха в образованието, някакви развитие на образованието или не мога да се спомня. Да, нещо Здравков и Иван Паспаланов ги организираха. Да. И канеха от цял свят известни психолози, огромни имена, като Айсен, като Торанс и много други. Да, Диси, имаше един по тревожност, също много известен тест, който е създал. Спилбърг. Спилбърг, точно така. И тези бяха много хубави, в Пловдив се правиха семинари, където ние се запознахме. И там не само с теб се запознахме, но и цялата група училищни психолози бяха. Вирджиния, Милен, Ала, не знам, Милен, не Ала, да е по-късно. Милен, то тогава Вирджиния и други бяха училищните психолози. Те вече не са, в смисъл, Okay. Соня. Аз, да, Соня, беше Райна. Райна, да. Райна Георгиева. Да. И тези хора запознахме на тези конференции, май се наричаха. Се запознахме, свързахме се и някакси
Оттам тръгна идеята да се събираме и да се... Тя не знам дали тогава тръгна или по-късно. Мисля, когато Яла се появи, да, и вече станахме така, Сава, Вирджиния, ти, Милен, по-късно и Стою. Така една групичка, която започнахме да се виждаме много редовно. В дома на учителя всеки петък от 5 часа. Беше нещо просто много редовно, да, което беше много хубаво. 7-8 години горе долу. Продължим много, да, и за нас това беше и начин да си общуваме и работихме заедно. Имаше неща, които вършихме благодарение на твоята инициатива и подкрепа, която успяваше да осигуриш от мен. Ти спомни си как бяхме докарали шефката на психологата на Китай. Може всеки китайка имаш. Не, не я по. Там са минали много такива световни величия, някои от тях вече не знам, може си президенти някакви. Да, да. Не имаше много... В едно басе се събирахме там по едно време. Винаги сме имали много добри като кабинети, места, които ти ги успяваше да ги издействаш. На 6 септември беше едното, което си беше много хубаво. После един зам министър ми изгонил там, ако да. Си спомнеш. Офисът си беше много хубав. И сме имали място, къде да се събираме и беше ни на нас като... Това беше една от първите групи за взаимна подкрепа, професионална, която се създаде и едва ли, не знам от други подобни професии, дали имало подобни групи по това време. Беше много пионерски. Имаш още две групи, специално в психологията, на психотерапевт, но тяха много тайни, събираха се в едно мазе на медицинска академия. Да. И в една библиотека, а пък около Марини и Гатко се събираше тета група, те бяха по организационна психология. Точно, да, да, но и тя беше много затворена, но нашата беше изначално отворена. Даже, ако си спомняте, в един момент имахме вътрешен кръг, седяхме около една маса, а около нас седеше вътрешния кръг, външния, те, които не са учени психолози, но тъй като в София нямаше друго място, в края на 80-те, където да се събират колеги и идваха и там. Пилот Пламен Димитров, който сега е шеф на дружеството, да. Идваше и той тогава. Идваше и Пламен Станков и това. Аз забрах Иван Игов, да кажа, да. Че беше от първите също. Да. Той първоначално беше Методиев. Учител по психология да. В НПМГ и ние му помогнахме да стане училище в София. Да си трансформира местото там. Да. С господин Медевски, неговия директор. И си остава той много време. Да, там, той доскоро беше там, 20-те години. Да. Да, и Методи Методиев. Тези хора също бяха от първите училищни психолози, като не са идвали толкова на нашите срещи. Нали? Чак не бяха толкова активни в тази група, но иначе работихме заедно. Имаше и колеги малко по-късно, не са 90-те години, от Бургас, от Варна. Това са вече, именно, да. От Варна беше Боряна Чулакова, тя сега е от Емилия, Емилия има също. От Бургас Светозар Янев, той направи там регионална асоциация по-късно. В Пловдив имаше също много мощна група в 80-те и 90-те години, но почти се разпадна след това. Повечето от тях дойдоха в София като известни практически психолози. Да, точно така. Митко Маринов, мисля, че там работиш. Някакъв един дафо. И той май той е в София. Те са сега организационни психолози. Да, да. Но почнах аз и спомня по модел на Софийската група, почнахме в клуба на учителя в Пловдив. Да. И в клуба, и точно също мега имаше една кръчма там преди и след събиранията. И събираха и там. Въобще идеята беше около домете на учителите да се организират тези общности. Да. И бяха много... много успешни, много приятни, много ни мотивираха и благодарение на тези срещи ние оцеляхме като отделни професионалисти в училището, защото си беше през цялото време доста трудно. Добре, дойдоха събитията там 10 ноември, ние направихме скоро след това асоциация по практическа психология в образованието. Опитахме се да правим. Ставаше така учение на Международната асоциация по училищна психология. Ти този период как си го спомнеш в началото на 90-те години? И въобще преди 10-15-20 години?